Добре, сега, знам, че бизнесът е малко бавен напоследък, да. Не е ничия вина, ясно? Няма да казвам имена. Мокси, има ли някой от вас идея как да задвижим бизнеса отново? Какво ще кажете за автомивка? Това да сме мили, на никой тук не му пука да ти е чиста колата. О, какво ще кажете за билборд? Не можем да си позволим билборд, сър. Благодаря, Мокси, наистина много ми помагаш. Всички ли забравихте какви услуги предлагаме? Ха! Ох, доброто старо време. Не ми трябва напомняне, сър. Имайки предвид, че ни похарчихте повечето заплата за досадна телевизионна реклама миналата седмица. И след това допълнително платихте да я дава 3 часа по канал, който никой не гледа. Извинявай, какво е досадното на една супер яка рекламна песничка, Мокси? Това е забавно отвличане на внимание, когато рекламата ти пробутва глупости. Хората обичат мюзикали, сър. Именно, мили. А ние общо взето си правим мюзикъл. Да няма да ми разбиеш моите мечти за музикален театър като баща ми. Сър... Защото единственото нещо, което виждам в момента е газа на баща ми да ми говори и да ми разбива мечтите. Да съм този, който искам. Мечтите ли се опитваш да му разбиеш, Мокси? Аз... Какво? Мислех, че те познавам. Не мога да повярвам, Мокси, след като те направих служител на месеца. Добре, сър. Съжалявам, но рекламна песничка не може да се сравнява с музикалния театър. Абсолютно никой не харесва песничките. Аз я харесах. Не се съгласявай с него пред мен. Здравейте, аз съм Блиц, ото е беззвучно и съм основателя на ИМП. Да не си зъл кучесин, който е заслужил да бъде изпратен в ада или си невидна досичка, която е била пребана от някого. Тъй като обичливо убих съпругата си, задето ме изневери с куриера. Може да си представите изненадата ми, като се озовах тук. Тъй като щатът Охайо ме уби. Наистина бих искал да мога да си го върна на този досаден бегач, който ме видя да крия тялото. За ваше щастие, благодарение на специалния ни достъп до света на живите, може да ви помогнем да се погрижите за недовършената ви работа, като убием който ви е прецакал, докато сте били живи. Ако искаш някой да си отиде на мига, извънредни майстор палачи сме. Всички бързо ще умрат, няма да ни разберат. Извънредни майстор палачи сме. Зай това сме най-добри. Шакота да сме дошли. Мъж и жена пак ще умре, вземи ножа, ако щеш ни извънредни майстор палачи сме. Доктора, не отговаря! Студена вода! Веднага! Не стана нищо! По дяволите! Няма да загубя още един! Отъпнете се! Боже мой, то взе, че проработи. В момента е в стабилно състояние, но ще му трябва операция. Какъв застраховател имате, ненормалници? Какво по дяволите е застраховател? Умират и деца! Бих искал да кажа, че този инцидент беше по вина на Луна. Диспетчерът трябва да ни даде правилна информация за мишената. Много е просто. Седни на някой хуй, Мокси. Ти седни! Седни на... И върши си работата! Хей сега, няма да обвиняваме Луна за издънките ни, ясно? Тя не е направила нищо. Шегувате ли се, сър? Ужасна е! Ало, АМП. Луна на мушкаха ме, обади се на Мокси. Честита годишнина от осиновяването, Луни! Взех ти подаръче! Лек за сифилис ли е? Аз... Оу. Значи не го искам! Съжалявам, това е ти сега! По дяволите! Извинявай, ти ли ми изпрати по факса реклама за отслабване? Не. Защо някой би ми изпратил това? Стига де. Знаеш защо. Който е оставил шибаната салата с авокадо в хладилника, я вземам, защото в момента имам най-лошия махмурлук. Защо пиеш в работно време? Махмурлук от тази сутрин, задник. Това не е ли обяда ми? Знаеш ли, не мога да понасям този турмоз в момента. Отивам да изпусна шибана пара. Блед, Соня задръстен богат задник е на телефона. Казва, че е спешно и иска да говори с теб. Звучи малко готов за всичко. Мамка му, беше един път! Ако не бях пал с онова префарцуно на лайно, нямаше да имаме достъп до света на живите. Ти какво? Взех книгата, взех супер тежката книга.
Ох, мамка му! Извинявай, бах мъжа ти. Блец! Да, бе, чухте вече! О, с какво мога да ти помогна, Столас? Има един политически кандидат, който създава проблеми на мои сътрудници на Земята. Убеждава хората, че има глобално затопляне. А няма ли? Ами, има, но повече хора умират, ако не се направи нищо. Ами става самотно тук. Добре, това има смисъл. Знаеш какво става, като съм самотен, Блици? Като съм самотен, ставам гладен. И като съм гладен, искам да ще задуша червения да те сала и да ти оближа всички преди да ти извадя и да ти с още зъби, докато не крещи Като шибано бебе! изляж го. И после знаеш ли онзи мост на магистралата? Да. И сери се от него. Смисълът е, че Луна е ценен член на семейството ни. И не изхвърляме никого от семейството. Ние не сме семейство, сър. Вие сте шефа, а ние сме работниците. Държите се с нея, все едно е някаква проблемна тинейджърка. По-скоро е като бездомна наркоманка, на която сте оставили телефоните. Това е обидно. Без бездомните хора няма да съм наполовина толкова щастлив, колкото съм в този живот. Като заговорихме за семейство, може ли да спрете да се срещате с мен и Мили извън работа? Стигате, миличък, голяма работа. Извинявай. Какво? Скъпа, ще ми подадеш ли маслото? Разбира се, миличък. Какво става? Не е маслото за ядене. На какво се смееш, скъпа? Много добра игра на думи. Какво по? Защо седи в хладилника? Какво сънуваше? Ами сънувах как убиват родителите ми. Но сега бих искал да се върна към това. От всички на този яд, точно нея избрах. О, Мили. Абе, ти снимаш ли ни, бе, мама му деба? Просто спри да го правиш. Не виждам какъв е проблема. Та няма нещо, което не искаш да видя? Не. Криеш, че имаш малка пишка? Сър, начина по който говорите и се държите е изключително неуместно. Успокой се, Мокс. Пак ще получиш паника, Аз съм така. спокоен. Шш. Няма. Виж, не съдя скучните неща, които правите като двойка извън работа, така че и ти не ме съди. О, аз ви съдя, сър. Наистина много ви съдя. Мокс, той ни е шеф. Не, няма нищо, мило. Мъжът ти е просто, как да го кажа без да съм груб, бавно развиващ. Дали това, че ме обиждате незряло, ви кара да се чувствате по-добре във вашия тъжен, самотен живот? Всъщност да. Единствената причина, поради която имаш жена, е защото си лесен за контролиране. Не, кучко. Я не говори така на репсионистката ми. Чувствителна е. Да, така е. Вие хора сте пълни задници. О, млъквай, малкия. Радвай се, че изобщо можеш да го видиш. Ах, тази компания е такава бъркотия. Добре, нека се върнем на темата за костюма ми. Никой не е говорил за това. Това се опитвам да сменя темата. Как изглежда? Супер е, нали? Беше пълен ад да се правя на парализиран, за да не ме убиете, педераси такива. Но сега искам това. Искам да умра. Ти си егоистичен алчен клоун. Аз съм дете. Ние би трябвало да харесваме клоуните. Дори и страшните. Хей сега, това не е никак. Ако исках да чуя мнение от безмозъчен идиот, щях да ти извадя мозъка и да те питам нещо. Как смееш да говориш така на мъжа ми? Това е мъжът ти. Мислихте за курва, но не мислих, че си толкова отчаяна за пишка. А ти? Какво? Какво за мен? Нищо. Не говоря с кучета. Предпочитам котки. Ей, знаеш ли, малък, ти наистина си голям педал. Да, наистина е педал. Баси, хора, тук що ни писа клиента ни. Оказа се, че той всъщност е бил мишената. Кой? Той. Аз? Да, Иска ли се да убием дете? това казват. Христос на кръст, явно има Бог. Знаете ли, хора, с тази компания наистина исках да докажа, че сме способни да правим същите неща, които всеки друг може. Като да убиваме хора. И така, от нас тук от извънредните майстор-палачи обещаваме да уредим недовършената ви работа или парите ви ще изчезнат и никога няма да ги върнете. И може да ни напишете лош отзив, но ще се правим наударени към него, защото сме фада и никой не му пука. Знаете ли, въпреки че това дете беше мишена, то все пак е дете. Важно е да подходим към ситуациите за напред с уважение. Моля, ако някой вижда
малкият Еди. Моля, обадете ни се. Ау! Пак заповядайте! Супер е, нали, когато слънцето заспи и моята мили някой пак уби. Спира моя дъх, тя е ангел на смърт, нали? О, мили, обичам я, жена мечта, щом жертвата и вика в нощта. Избива всичко до крак, перфектния манияк, нали? О, мили, щом кръвта капе по стени напред и телата падат наред. Сърцето ми спира в миг, щом в разстрелка сме двама, аз и ти. Една си ти на света, те смъртта е игра, нали? Ола-ради, от всички на този яд точно нея избрах. О, мили,